Здравейте, скъпи телевизионни зрители! Вие сте с предаването Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. В първата част на това издание на Фолклорна трапеза по повод Спасов ден, 25 май, деня на хлебарите и сладкарите, ще ви покажем и разкажем за едно много интересно събитие, което се проведе в етнографският музей на град Долна Оряховица. Празникът на обредния хляб, осъществен по идея на Петър Георгиев, народен певец и уредник в музея, събра стотици ценители на българските традиции. Беше наистина интересно, затова нямам търпение да ви разкажа и да ви покажа кадрите и интервютата, които екипът ни успя да заснеме на място. Във втората част на днешното предаване ще разположим рубриката Етнонаходка и ще ви представим фолклорен певчески състав Тракийка към Тракийско дружество Димитър Маджаров, град Кърджали. Така ще изглежда този епизод на Фолклорна трапеза. Сега започваме с хубав народен танц.
сега е време да ви пренесем в Долна Оряховица. В началото на предаването уточних повода, но отново ще ви припомня. Поводът е едно много интересно събитие с дъх на традиции и топъл хляб. Домакин на празника на обредния хляб беше етнографската къща-музей в Долна Оряховица, филиал на историческия музей в Горна Оряховица. Ето и малко история за къщата. Тя е открита в навечерието на Велик ден, 15 април 1993, в напълно реставрираната къща на фамилията Козлеви. Етнографският музей е разположен на 2 декара площ с над 400 квадратни метра изложбена и експозиционна площ. В приземната част на къщата са разположени пишник, соба, експозиционна зала, талпен хамбар. В горната част са гостната и младежката стая. Тук може да се види и автентичен такачен стан. Плевнята е напълно възстановена и адаптирана за изложбена зала. В музея се съхраняват над 1000 експоната, документи и снимки, свидетелстващи за историята и етнографията на горнооряховския край. Включени са и уникати, свързани с развитието на горбетчийското градинарство през периода 19-20 век. Етнографският музей е обявен за паметник на културата от местно значение. В атмосферата на това прекрасно място се проведе празника на обредния хляб с надслов «Никой не е по-голям от хляба». Участници в събитието пристигнаха от общините Хасково, Любимец, Свиленград, Симеоновград, Тополовград, представители на горнооряховското село Писарево, Русенското Мечка, Карловското Пролом и Поповското Паламарца. Празникът на хляба стартира с официално откриване. За българина хляба е свещен. Той го съпровожда от неговото раждане до неговата смърт. Не случайно българинът посреща гости с хляб и сол. Традиция е с първите ужинати класове да се омеси хляб, който се раздава в махалата на Кръстопът, Чешма или Геран, за да бъде лека жътвата и да приберат бързо и лесно своя хляб от нивата стопаните. Аз се гордея, че в град Долна Оряховица и в Етнографски музей град Долна Оряховица се случва поредното събитие от такъв мащаб. Вие показвате, че пазите традициите на българския народ. А традицията с обредния хляб е нещо сакрално. И както са казали старите хора, никой не е по-голям от хляба. На първо място съвсем сърдечно искам да ви приветствам с добре дошли. Наистина и аз съм много приятно впечатлен и изненадан, че имаме гости от толкова различни и не толкова близки краища на България. Изключително ми е приятно да ви приветствам тук. Радвам се, че всички ние сме се събрали заедно, каквато е една от ролите на хляба, да събира всички, за да разкажем за неговата история. Ясно ви е, че хлебопроизводството, работата по изпичането, по правенето на хляба е един от най-древните занаяти. Говорим за нещо, което е започнало от преди хилядолетия. Именно благодарение на това, че всички се събираме тук заедно, за да си разкажем, за да покажем, както ще видите и вътре в тази изложба, каква е нашата история, нашата свързаност с хляба. Именно благодарение на това и ние предаваме това, тези изконни хилядолетни знания на следващите поколения и обменяме и своя опит, своята работа с това, така че наистина прекрасно е, че се случва това събитие. Много често, знаете, българите използват хляба като синоним изобщо на храната. Така че наистина изключително е важно това, което ще видите и ще разгледате и най-вече това, което ще ви разкажат и ще се опитат да ви пресъздадат тази магия и с работните ателиета, и с изложбата, и най-вече с разказите на нашите уредници, заради което аз отново казвам добре дошли на всички и предоставям думата именно на тях. Благодаря ви още веднъж и на всички вас, които се отзовахте, и на община Горна Оряховица, и на кместо Долна Оряховица, и разбира се на всички, които помогнаха това да се случи. Наистина прекрасно и ви благодаря. След официалната част и представянето на обичая плетене на брада, гостите бяха поканени да разгледат изложбата на обредните хлябове.
Честит празник! Честит празник и на вас! Нека да разкажете за от началото, от идеята на това събитие днес, което всички имаме удоволствието да видим. Идеята беше съвсем спонтанна. С наши приятели коментирахме, те искаха да се направи някакво събитие, за да дойдат на гости по нашия край. И аз реших, че може да направим един такъв своеобразен празник на обредния хляб, защото те идват от един друг различен край и могат да донесат неща, които по нашия край няма да се, как да се видят. И така всъщност тръгна самата идея за този празник, който е всъщност по-скоро с научна и демонстративна цел, отколкото фестивална. Откъде идват най-далечните участници? Най-далечните участници са от като цяло Хасковска област, Свиленградските села, Тополовградските села, Симеоновградските села, Любимец. От Русенския регион също имаме село Мечка, от Павликенско село Димча, от Беленското село Белцов, от Карловското пролом и местни тук от региона, от Писарево, от Долна Оряховица. Колко участници събра този празник на хляба? Малко ми е трудно да отговоря на този въпрос, но като цяло имаме 33 хляба, може би е символична тази бройка. 33 хляба с около 18 човека, които някои от тях са приготвили по няколко хляба. Какво друго включва събитието, освен тази изложба тук в музея на Долна Оряховица? Да, в тази зала сме подредили самите обредни хлябове, а навън в двора текат демонстрации и то най-вече на групите от Свиленградски регион, които представят местни техни деликатеси. Идеята беше всъщност да покажем как се пече хляб на връшник, на жар, баница, да покажем началото, а не в днешните съвременни технологии, методи, които тук по нашия горнооряховски край са непознати и бяха много интересни за зрителите. Напълни си двора днес на музея. Радва ли ви това? Трудно ли беше да популяризирате едно събитие, което се случва за първи път? Разбира се, че ме радва, че двора беше препълнен с хора. В крайна сметка ние правим всичко това за хората, за да може да им покажем различни неща и местни за региона характерни техники, но най-вече да разнообразим и да покажем това, което е характерно и за другите региони. Зададохте ли предварително темите на хлябовете, които участват в изложбата? Не, нямахме такова условие. Идеята беше всеки, който е запомнил нещо типично, характерно от детството си, от баба, от дядо, да може да покаже наистина автентичен обреден хляб за различните празници. И наистина се получи една уникална изложба с разнообразни хлябове. Хлябове за здраве, за начало на жътва, за край на жътва, за малко дете, сватбени хлябове, великденски хлябове, коледарски хлябове. Изобщо разнообразието наистина е много голямо. Моля най-напред да се представите. Казвам се Гергана Христова, родом съм от село Паламарца, живея в село Паламарца, а тук съм заедно с клуб туристи-ветерани град Попово. Истинска капанка. Разбира се, да. Там съм родина, там съм живяла, там е минал целият ми трудов, съзнателен труд и сега пенсионерството ми също в село Паламарца. Нека да разкажете за хлябовете, които представяте в днешната изложба. Първият хляб, който представям, е постен и е за бъдни вечер. Всичкото богатство, което го има в къщата. Това е стадото с чобанина, това е лозата, това са кокошките с пиленцата, а тук е зърното, житото, храната на капаница. И има кръщи, той е постен, не е мазан. Даже някога
възрастните, когато са правили хляба, с олио не са мазали, а с орехова ядка, защото тя също и мазна, да нима блажно. Другия хляб, който представям, това е великденския хляб. За Великден, той е с бяло и червено яйце и има кръст по средата и оплетена плитка. Другия хляб, който представлявам, той е за Тодоров ден, булкин хляб. Значи, когато са ожени момата и вече е булка, следващото събиране, ако е преди Тодоров ден, нали, в старата година на Тодоров ден, родителите дават зестра или овца с агнето, или друго. Подаряват на младите и ходят на булкин хляб. Нали, свекървата организира празник за снахата, като носят кравай, който е украсен като за момиче, вързан с червена панделка и с китка здравец и мушкато. Поднасят на булката дар. Това са хлябовите, с които се представим в днескашния празник. Никой не е по-голям от хляба. Исторически музей Долна Оряховица. Мислили ли сте върху това какво е хляба за българина? Или поне какво е за вас? Вие как го приемате? За мен хляба е свещен, защото в него е събран всичкият труд на човека, изораване, посяване, жътва, след това увършаване, мелени, месени и той всичкото е за живота, да продължи живота на дадения човек. Затова казваме, никой не е по-голям от хляба. Нека да се представите. Как се казвате? Откъде сте? Казвам се Теменуга Иванова Генова от село Белцов, област Русенска. На колко години сте? На 86. Да сте живе и здраво още дълги години. Благодаря ви. Как ви се вижда празника? Харесва ли ви? Хубаво. Много. Просто съм развълнувана, въодушевлена от той хубавото настроение тук. От хубавите изложби, от модерните хлябови. Всичко просто не съм го виждала, то и не съм си представила, че го видя. Много хубаво. Бъска пък тук пълзях из стъпалата, ама излязла горе да видя как се тъче и на време. Сме такали всяка година черги, късани, килими. И имам и късани и сега. Пък, вие с какво участвате? Какво донесохте тук за празника? Баница Макарина. Защо Макарина? Откъде идва името? По нашия край я правим. Пък не мога да ти кажа откъде идва името, но правим я винаги. Аз почти всяка неделя си правя за децата. Не е ли голяма мъка да се прави тази баница? Трудна ли? Много е трудна. Замесва се с 4 яйца и на чашка. Ракияна чашка пълна с вода, замесва се и на лъжица сол. Правя го на 3 топки, после го разтачам и башка пък замесвам друга, той с 4 яйца и на чашка вода. А пък башка правя сам с на чашка вода за отгоре и за отдолу. Долния лист да е по-голям, горния е по-малък, колкото тепсията. И като се разточи, се режат листата и се върят във вряща вода, се пустят, изваждат се оттам и се редат от типсията. Един ред нарязани листа сварени, посолени с сирени и покапани с олио масло. И тъй докато се свършат тези всичките кори, най-долната кора се завива баниста от всякъде, най-горната се слага отгоре. Пак се покапва с масло и се пече. Трудно ли се изпича такава голяма баница? Не е много трудно. Фурната се изпича, а пък се пече и на печка отгоре, после се обръща и да се пече отдолу.
И тя като е тъй, още по-хубава става, роплива, много хубава става, като се пече да се обръща и да се пече от другата страна. Какво е хляба за българина? Хляба за българина е всичко. Правилно е казано от старите хора, че от хляба по-голям няма. Здравейте, честит празник! Мерси на вас, честит празник! С какво се включвате в празника? Какво правите в момента? В момента точа гюзлими. Какво е това? Значи, приготвя се от тесто, в което има брашно, ситна сол, мая и вода. Точи се, намазва се кората с мазнина, мас, олио може, сиренце и извара, сгъва са и са пече на сач. Колко стара е тази рецепта? От кого я знаете? Ами, моята баба я правила и прабабите ни са ги правили. Традиционно гюзлима му казваме в Сакарския край. Аз съм от село Студена, община Свиленград. Има и още един вид по същия начин. На него му казваме катмера, два пъти токано. Начина на сгъване. Тестото е еднакво, просто начина на сгъване при него е по-различно. Интересно е изпичането, което демонстрирате тук. Това ли е стария начин? Стария начин се е пекал на сач, наистина. В момента просто поради липса на сач го печем на връшник. Но и така става. Но и така се получи, да. Проявяват ли интерес посетителите днес тук? Да, определено. Какво най-често ви питат? Най-често за тестото. Рецептата? На рецептата за тестото. Точили, ама не им се получавало. Това е тайната на точенето. Тайната с много любов. Дай менка на мен. Колко ще направите? Колко гюзлемета планувате да направите? Еми от 20 кг брашно, 200 и кусур гюзлемета. За всички гости? За всички гости. Колко километра пропътувахте, за да стигнете до Долна Оряховица? Ами, близо 400. Какво ще пожелаете на организаторите на това събитие и как го приемате? Прие го много при сърце. Благодаря първо на Петър Георгиев за поканата. Преди 2-3 години ли беше, вече нямам изпоменто малко, едно събитие ли беше, той правеше оброк в Писарево, там занесах аз овцата от Студена, Заклана, месото, сварихме курбана и нахраних 300 човек. Сега му обещах, че ще дойде и ще нахраня и хората му с гюзлими. Какво е хляба за българина? Какво да ви кажа? Хляба е богатство, който го цени. Да ореш, да сееш, да мелиш и да стигне до устата. Това е. Богатство е, че го имаме. Питки, баници, от 6-7 села хора сме с един автобус тук пристигнали. Всички направиха традиционни неща от техния си край. Зелници, булгурници, питки за загузни. С колко пити участва община Свиленград в тази изложба? Село Навъсен, община Симеоновград, с две питки. Село Малко Градище, също с две питки, обредни за... Едната е за Великден, с бодисани червени яйца. Втората е за Трифон Заризан, предимно техния край са лозари, лозари хора. Село Студена, община Свиленград. Аз съм с питка за жътва. Отгоре е с житен клас и краваи за Коледа на коледарите. Янка Апостолова, бившата ни кметица, направи зелник. Този зелник го носим в събота срещу неделя, Велика събота на Велик ден в църквата. Булгурника е от Кръстина Енакиева. Той го правим за загузни, тъй като е посен. Чонка Пачова направи разтопита. Тази разтопита е традиционна за нашия край.
Най-вече за Коледа се прави тя. Точат се кори, навива се, реже се като розички и се залива с захарен сироп. Значи тази баница, като я почнем от декември, Иванов ден, Йорданов ден, тия празници ги изкарваме до края почти на януари с тази баница. Може и на гърчена с оса, може и в този вид. Село Устрем. Село Устрем е община Тополовград. Също с две питки са и те. Жатварска и Великденска. Не, три са. И за Гроздобер. И те са страхотни женички. Едната е Янка Апостола, едната Иванова. Това е. Благодаря ви, че уважихте този празник с присъствието си и внесохте колорит в програмата му. Бъдете живи и здрави! И вие бъдете живи и здрави и винаги така да отразявате събитията! Ще ви помоля да се представите. Ами, Добринка Георгиева се казвам. Как се чувствате днес в атмосферата на този празник? Добре. Отлично даже. С какво участвате? Ами, с дърпана баница. Ръчно направена. Замесвам си тестото с сол, вода и олио. И си правя топчета според тавата, нали, да може да се раздърпат тънки корички. Оставям ги за 10 минути, 10 минути да си починат и след това ги топя в топла свинска мас. И така, раздърпвам си коричката, ръся сирени, коричка сирени, докато свършат. От 15 до 18 корички една баница. И така, изпича се икономична, без яйца, без... Тук как ще изпечете? Тук ще я пекат, имаме гости отдалеко и ще я пекат на връшник. Не съм пекла, ще оставя гостите да я изпекат на връшника. А какво е хляба за българина? Как мислите? Ами, нещо свещено, аз се мисля. Много трудно, докато стигне, нали, от полето до хляба, доста труд полагат хората. Сега с машини работят и така. Сещате ли се за поговорка, свързана с хляба? Ами тя е всеобща българска поговорка, че никой не е по-голям от хляба. Без хляб. Има хора, които не ядат хляб, ама хляба си основното. Как тълкувате тази поговорка? Ами хляба е нещо свещено, нещо над всичко. По-голям, тъй си мисля аз, дори човека, нали, ако не го има произведено, зависи от производството, ама без хляб не може. Благодаря. Благодаря и аз на вас. Хубав ден. Никой не е по-голям от хляба. Как тълкувате тази поговорка, която очевидно харесвате, щом стои като заглавие на днешното събитие? Да, така решихме да кръстим всъщност нашето събитие. Никой не е по-голям от хляба, защото това е една национална поговорка, която е известна в цяла България, няма даден регион, където да не се знае. И наистина никой не е по-голям от хляба, защото хляба е свещен за нас българите. Той, както казах и в началото, ни съпровожда от нашето раждане до смъртта на човек. Така че за всеки обред има определен вид хляб с специфична символика върху него.
И наистина никой не е по-голям от хляба. Казват, че човек може да преживее без много неща, но без родова памет животът губи от своята истинска стойност. Поздравяваме организаторите на празника на обредния хляб в Долна Оряховица и всички, които ги подкрепиха в благородното дело. Община Горна Оряховица, Историческия музей град Горна Оряховица, Кметство Долна Оряховица, спонсори, участници и приятели. Бъдете здрави и дерзайте! А вие, уважаеми зрители, останете с фолклорна трапеза и в следващите минути. Сега продължаваме с танц, а по-късно очаквайте и рубриката Етнонаходка.
шофьорки, у жени седали, моми няма сили долу в селото. И през 2023 година световният шампионат по фолклор World Folk ще добави нова страница в летописите на световното фолклорно изкуство. 13-то издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 22 до 27 август в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Слънчев бряг. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят ще се превърнат в посланници на мира в планетарен мащаб. Заповядайте! Днес в рубриката Етнонаходка ще ви представим фолклорен певчески състав Тракийка към Тракийско дружество Димитър Маджаров, град Кърджали. Художествен ръководител е Дончо Дойчев. Този състав беше сред участниците в 19-то издание на Черноморски събор Еврофолк, провеждан ежегодно в град Китен. Следват песни и интервю. Вижте всичко! Yeah.
Здравейте, като начало ще ви помоля себе си да представите. Яни Янев, председател на Тракийско дружество град Кърджали, Димитър Маджаров дружеството се казва. От 2006 година съм председател на дружеството. Дружеството ни е създадено през 1920 година. За 102 години то е било стожер на културното наследство на тракийската общност, която е в региона на Родопите. Разкажете ни за състава, който видяхме тази вечер на сцената. Кога е създаден той? Какво е специфичното в репертуара му? Значи състава е, се нарича фолклорен певчески състав Тракийка. И той е един от девете състава на Тракийското дружество. Имаме два детски в Кърджали, два в региона, четири детски общо и един младежки и още пет други състава в региона, в регион Кърджали, който обхваща Родопите, конкретно дружествата в Момчилград, Крумовград, Златоград, Джебел, Аврен, Припек, Кирково и други дружества по-малки в региона. Този състав е създаден последните години. Той е камерен, бих казал, състав от 6 души жени и един мъж се явява, който е солист в момента, Димитър Вълков. Но той е съставен на последните 10 години и има участие в съборите, в национални събори в Кърджали, в региона. Последният събор, който взе сребърен медал, беше в Копривщица. Специфичното в репертуара? Специфичното е, че той изпълнява автентичен фолклор. Този фолклор, който чухте, не е популярен, не се е чувал досега. Той е специфичен, той е от Беломорска Тракия. Песните, които чухте, къде, момиче, къде се тренало, той е от Беломорска Тракия, от село Съчълни, а другите песни са за песента за Димитър Маджаров, двамата брати, които излизат като войводи. Това е патрона на нашата организация. И другата песен е пак от Съчълни, Момне ли Мари Хубава. Тя е автентичен фолклор, който не е пят до сега. Това е специфичното. Самия изказ, самия диалект е много особен.
Диалектът е особен и той е характерен за Беломорска Тракия, сега намиращи се в Северна Гърция, около Гюмюрджина. Тези песни, които са наистина от село Съчалните, имат свой диалект. Има книга написана от професор Бояджиев, специално за този диалект, съчалнийския диалект, нали, ако сте познаете. И естествено е характерен за този район. Там го говорят този диалект, няколко села, конкретно този диалект, но има и други диалекти, въпреки че това е част от тракийския диалект в Беломорска Тракия. Със сигурност сте останали впечатлени от всичко, което се случи днес в фолклорна трапеза. Гледайте ни отново и следващата седмица, когато кулинарното ни пътешествие ще продължи. За днес от мен, довиждане!